поставен като почетен гражданин на Свиленград, за което много им благодаря. И така, Еленков няма да забравя, когато преди джирото ми изпрати съобщение с химна на България и така това много ме мотивира да се боря през цялата обиколка. Да. И такива надъхващи песни. Благодаря много на всички тези хора, които през годините ме подкрепяха. Наистина на всички вас, на моите приятели. Дължа така голяма благодарност, понеже заради вас станах човека, който съм. И ще продължавам да прославям града и мен самия. За всички присъстващи ще зачита следните права, специални права, с които се ползват удостоените със званието почетен гражданин на Свиленград. Да бъдат приемани в извънприемното време от председателя на Общинския съвет, кмета на общината и неговите заместници. Да изискват и получават информация за дейността на Общинския съвет и Общинската администрация и от други общински органи, не представляващи държавна тайна. Да бъдат в състава на официалните гости при мероприятия, организирани на общинско и национално ниво и поздравявани от председателя и кмета на общината. Сега, уважаеми присъстващи, гости и приятели на Ники, ако имате желание да поздравите новият най-млад почетен гражданин на Свиленград, заповядайте сега.